така хора. Сега ще ви покажа къщата на моят приятел Алекс. И ето е къщата му. Няма да ви казвам на коя. Но сега ще покажа нашия блок. Сега наближавам нашия блок. Ето още. И ето ни го блок. Ето е моят етаж. И така хора учим при Никола. Това е моят друг приятел. Ще ви покажа. Хора, ми наближавам къщата ми. Ето е. Сега чакам да си дояде таратора. Нещо не работи. Това Никола, къде?